Sümüne teslim ediyorum Türani. Ne yapsa yap ben abi alırım kaldım. 3:20 бях в парка вчера сутринта да тичам. Добре, защо отделят от горната част? Защото е трябвало да има собствена защита. Това е времето на варварски нашествия, особено през 6 век. И тогава, между другото, те стигат чак до тук. Преминават през целия Балкански полуостров на славяни, прабългари и всякакви други народи. Правите си сами сметка какво означава човешката памет. Аз искам да ви връча едно предложение, просто съм помолен от 5 директори на областни музеи в страната, големи областни музеи, за относно финансирането на теренните археологически проучвания в България през следващите години. Знаеме, че се подготвя 3-годишен период, в който ще се планират и не само за археология, разбира се, за много други неща. Става дума за развитието на културния туризъм и за създаването, т.е. тя е създадена за продължаването на финансиране на приоритетните обекти в страната. Ще ни виждам две много важни неща. Първо, това са солниците в Провадия, което е уникален и те обект. са вътре. Няма също друг еквивалент в Европа. Солта, която е струвала повече от златото и една невероятна култура, която се развива в този район. Второ, което мога да ви обещая, професора, че ще направи всичко възможно да не се допусне отново да замръзят парите за археология, отново министри, в кавички, като Асен Василев, да вземат парите на българската археология и на българските музеи. Но е много важно да бъдат концентрирани средствата, защото ако се разпиляват, няма ефект.